Аз викам, айде сега клюкарски истории. Но молбата ми не беше удовлетворена и сега съм тук, за да обявя водещия на шоуто Иво Сиромахов! Вечерното шоу започва с красивите момичета от балет Магаданс и талантите от Кукумен. Добър вечер, уважаеми зрители! Знаете, че в края на октомври предстоят местни избори, а знаете ли, че България е една от малкото държави в света, може би единствената, в която има професия кмет. Демек ставаш кмет и после цял живот си кмет. Вчера партия ГЕРБ обяви част от своите кандидат-кметове за местните избори през октомври. Някои от тях могат да бъдат наречени вечните кметове. Вижте кандидатите на ГЕРБ за кметове на Стара Загора и Велико Търново. Това са съответно Живко Тодоров и Даниел Панов. Те са кметове на своите градове от цели 12 години. Стават кметове през 2011 година. Това е годината, в която умира Стив Джобс и е убит Осама Бен Ладен, смятай. През тази година Поли Генова отива на Евровизия с песента на инат. Сега, явно ГЕРБ ще правят на инат Живко Тодоров и Даниел Панов кметове за още 5 години. Вижте и кандидат-кметовете, които ГЕРБ подкрепя и издига за Кюстендил и Бургас. Това са съответно господата Петър Пълнов и Димитър Николов. Двамата са кметове на Кюстендил и Бургас от 16 години. Избрани са за кметове през 2007. Това е годината, в която България влиза в Европейския съюз, а партия ГЕРБ дори още не е влязла в парламента. Когато Димитър Николов пък става кмет на Бургас, бургазлийката Мария Бакалова е била на 11 годинки и е била в 5 клас. Бургазлията Тома Биков пък е бил на 27 години. По това време е актьорствал по театралните сцени, бил е водещ в телевизия РЕ-ТВ. И изобщо не е мислил за политика. По-късно пораства и обявява, че иска да вкара Бойко Борисов в затвора, а после порасва още малко и става пръв подлизурко на Бойко Борисов. И всичките тия обръщалки се случват по времето, докато Димитър Николов си кметува в Бургас. Вижте и кандидата на ГЕРБ за кмет на Монтана. Това е Златко Живков. Той е кмет на Монтана от, забележете, 24 години. Става кмет на Монтана през 1999 година. Тогава певицата Тита е на няколко месеца. А Моника Люински прави едни неща на Бил Клинтън в овалния кабинет. През тази славна 99-та година излизат хитът Али Баба на Минка Малакова. Бармане, бармане на Нено. Хали Гали на Томи Чинчери. Както и хитовете на Куко Пент и Руслан Мейнов на Таркан, Близалката и Що така бе миме. Златните години на БМК. Когато Златко Живков става кмет на Монтана, даже Путин още не е станал президент на Русия. Това е да построиш комунизма преди Путин. Уважаеми зрители, както са казали масаите, суверенът решава. Щом толкова ви харесват тия кметове, халал да са ви! Уважаеми зрители, мислех си, че съм видял всичко в този живот, но все още има неща, които ме очудват. Очуди ме, например, че този път от Холивуд постъпиха нестандартно и не направиха Барби цветнокожа. Силно съм изненадан и че вече минаха няколко дни от конкурса, все още никой не е написал във Фейсбук, че новата мис България е грозна. Новината, която ще ви покажа сега, също